Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излучваме и на честотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте кои са темите днес. Големите транспортни и инфраструктурни проекти на България. Колко пари получава страната ни от Европа и в какво се влагат? И още, ще има ли следващи адвокатски протести? От какво са недоволни правозащитниците и как изглежда съдебната реформа, за която настояват? Вашите коментари по темите в предаването очакваме и днес на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Започваме с интересна тема, защото с почти 2 милиарда евро по оперативната програма Транспорт и транспортна инфраструктура у нас вече са изградени редица съоръжения. Всяко едно от тях е от изключителна важност за жителите и гостите на страната. Разговора по темата сега ще водим с Галина Василева, ръководител на управляващия орган на оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура. Здравейте и добре дошла, госпожо Василева. Да започнем разговора от там. Тези 2 милиарда евро, каква част от средствата са предоставени от Европейския фонд за регионално развитие, каква част от кохезионния фонд и каква част са българско съфинансиране? Това е всъщност оперативната програма с най-голям бюджет сред другите оперативни програми за периода 2014-2020 година. Общият бюджет е 1,9 милиарда евро, близо 2 милиарда и съответно европейското съфинансиране е в размер на 1,6 милиарда евро, респективно националното съфинансиране е 300 милиона евро. Програмата е двуфондова, тя се финансира както от Европейския фонд за регионално развитие, така и от кохезионния фонд. Делът на кохезионния фонд е по-голям, той е 1,140 милиона евро. А от Европейския фонд за регионално развитие е в порядъка на 470 милиона евро. Този целият бюджет, всъщност към момента за информация от този наличен бюджет е договорен 90%. Разплащането или така да се каже усвояването от бюджета е в порядъка на 56%. До края на 2023 година, когато е срока на допустимост на разходите по програмата, се очаква целият наличен финансов ресурс да бъде разплатен към бенефициентите на програмата. Сега кажете ми към кои видове транспорт е насочена програмата и кои са нейните бенефициенти? Този бюджет, общият бюджет е разпределен в 5 приоритетни оси и най-общо програмата финансира развитието на пътна и железопътна инфраструктура, основно разположена на основната и на разширената ТЕНТИ мрежа, която се намира на територията на страната. Също така е за подобряване на интермодалността, както при превоз на пътници, така и на товари. Предназначена е също за иновации в транспорта, именно информационни системи за управление, контрол и управление на трафика, както железопътен трафик, пътен трафик, вътрешноводен, морски. Има и мерки за безопасност и сигурност на транспорта. Разкажете ни сега за най-големите проекти, които финансира тази програма. За бенефициентите също беше въпрос. Да, всъщност. Да, за бенефициенти, защото те са големи компании. Наистина, това са... Характерното за програмата е, че те са предварително дефинирани, определени, конкретни бенефициенти. Това са големи предприятия и компании, които са монополисти в съответния вид транспорт. Това са Националната компания Железопътна инфраструктура, Агенция Пътна инфраструктура, това е Метрополитен ЕАД, създадена специално за метрото към Софийска община за изграждане и поддържане на метрото. Това е за речния и морския транспорт, съответно Изпълнителната агенция за проучване и поддържане на река Дунав. И също така морска администрация, и която е към Министерството на транспорта, и държавното предприятие пристанищна инфраструктура. Да поговорим сега и за най-големите проекти, които финансира програмата. Част от тях ще видим в картина, докато говорим. Характерно за програмата наистина е, че финансира предимно големи инфраструктурни проекти
или по смисъла на регламента, това са проекти, които са над 75 милиона евро. Принципно програмата така осигурява една приемственост и последователност на инвестициите от предишния програмен период, от предишната оперативна програма за транспорт, което е и целта на финансирането чрез тази програма да се осигури така да се завършат цялостни направления с цел предоставяне на една по-качествена и завършена транспортна услуга. И в този контекст големите проекти, Кохезионния фонд финансира два железопътни големи проекта. Това са рехабилитацията на Пловдив-Бургас, фаза 2. Фаза 1 беше изпълнена в старата програма. Това е ЖП линия за скорост 130 км в час. Това е един от най-натоварените маршрути, нали така? Да, това е железопътната магистрала на България за 130 км в час, с много дейности, всички дейности, мерки, участъци, които не бяха включени в предишния програмен период, сега са обхванати. Очаква се да завърши до 2023 година изцяло това трасе, да бъде модернизирано с най-модерните изисквани системи, отговарящи за оперативна съвместимост. Другия голям, може би най-големият до сега изпълняван проект, това е железопътният участък Елин-Пелин-Костенец. Фаза 1. Втората фаза се предвижда да бъде изпълнена в следващия програмен период. Или новата оперативна програма транспортна свързаност. Общият бюджет индикативно за тези два големи проекта, които се финансират в настоящия период, е от порядъка над 550 милиона евро. Кохезионния фонд също финансира и автомагистрала Струма, лот 3.1, 3.3 и тунел Железница с бюджет около 390 милиона евро. Също едно от най-натоварените трасета у нас. Да, най-натоварените, трудни и мащабни проекти, наистина, срещу които стои голяма инвестиционна стойност. Европейския фонд за регионално развитие финансира двата етап 1 и етап 2 от разширение на линия 3 на метрото. Общата също мащабен изключителен проект, които всъщност са завършени, вече са пуснати в експлоатация. Това са участъците Ботевградско шосе до Горна баня, всъщност Овча купел, Горна баня е вторият етап. Общата инвестиция на тези два етапа е също над 550 милиона евро, като от програмата бяха осигурени порядъка на 400 милиона евро, а останалата сума е в под формата на съфинансиране от община София, която винаги участва със собствено съфинансиране. Споменахте само с една дума, че има и проекти, които са свързани с корабоплаването у нас. И аз затова ви предлагам да видим как изглеждат нещата в Бургас и да разкажем за информационната система за управление на корабния трафик в един репортаж от Морския град. България заема челни места в Европа не само в цифровизацията на плавателните процеси, но и при управлението на този вид транспорт с нови технологии. Проектът е четвърта фаза от един проект за наблюдение на трафика. Всичко започна преди 20 години. Нали, първата фаза и втората фаза се реализираха в морска администрация. От 2008 година цялата дейност по управление на корабния трафик е дейност на държавно предприятие пристанищна инфраструктура. Третата фаза на проекта беше най-видимата част на проекта с изграждане на трафик кулите или центровете за наблюдение. А последната фаза до този момент, защото в IT технологиите всичко се променя, така че не знаем, най-вероятно може да имаме и усъвременяване, но тази фаза покри някои бели петна, които имахме за наблюдение, така че това е вече реализирания проект по четвърта фаза по BTMS.
Изпълнението на четвъртата фаза на проекта е довело до техническо усъвършенстване и разширяване обхвата на VTMIS системата чрез внедряване на авангардна цифрова инфраструктура, отговаряща на най-високите световни стандарти, както и чрез използване на иновативни подходи при изграждането и експлоатацията й. Системата има разположени обекти по цялото Черноморско крайбрежие. На тези обекти са разположени различни сензори, които позволяват да се контролира позицията на кораба, а също и тяхната комуникация. Например, позицията се контролира чрез радари, термовизионни и други камери, с радиопеленгатори, а така също и с въведената през 2004 година система за автоматична идентификация. Именно от тези сензори, които са общо взето 26 на брой по цялото Черноморско крайбрежие, цялата информация по радиорелейни линии, оптически линии се предава до изчислителните центрове. А те се намират в двата брегови центъра – Варна и Бургас. Реджеп Корова, мисля, че ресивят. Please contact Pilot Station. Contact Бургас Pilot Station on Channel 14. Настоящата, завършилата с днешното събитие четвърта фаза от проекта, на практика изгражда цялостната инфраструктура на системата и подобрява възможностите за радарно наблюдение и за комуникации в крайните участъци от Черноморското крайбрежие. Ние инсталирахме два допълнителни радара, комуникационни средства, метеорологични сензори. Това дава възможности самия процес да се организира много по-добре и това е всъщност и началото на основата на автономното корабоплаване, което в момента има пилотни проекти в Европа за кораби без екипажи и това е базата, която трябва да бъде изградена и на нея база вече да се надгражда. С края на проекта е осигурено цялостно наблюдение на българското крайбрежие с изграждане на нови обекти за покриване на зони за навигационно наблюдение и монтаж на оборудване на вече съществуващи обекти. Разширяването на обхвата и функцията на системата е довело до подобряване на безопасността на корабоплаването, на опазването на човешки живот на море и на опазването на околната среда от замърсяване. Връщаме се в студиото на България Онер, където говорим с Галина Василева. Искаше ми се да поговорим малко повече, понеже споменахте преди да видим този репортаж от Бургас за изграждането на столичното метро. Един наистина от най-големите проекти. Съвсем наскоро бяха пуснати и последните станции. Дайте ни малко повече, вдигнете завесата, както се каза повече и за този проект. Да. Преди това искам да кажа, че Метрополитен, който е бенефициент на проекта, вече така един е от най-успешните бенефициенти, но вече два програмни периода. В първия програмен период по старата оперативна програма бяха реализирани с помощта на Европейския фонд за регионално развитие 21 км метролинии с 21 метростанции. Сега с тези два етапа от линия 3 на метрото, които бяха пуснати скоро в експлоатация, те се добавиха към и всъщност завърши проекта. Следващите два етапа, трети и четвърти етап всъщност се предвижда да бъдат финансирани чрез механизма за възстановяване и устойчивост и проектът е включен вече в националния план за възстановяване и устойчивост на България за периода 2021-2027. Изпреварихте въпроса ми, да, кога всъщност можем да ги видим като вече готови проекти, кога се планират дейности? Значи дейностите са планирани, разписани са в апликационната форма, подадени са в варианта последния, който е на националния план за възстановяване и устойчивост, но в момента върви, както знаете, така доработване и подобряване на целия план, така че когато се свърши с другите проекти, тук ще бъде окончателно подаден. Да, само искам да кажа, че
мисля, че господин Братоев и няколко пъти го е споменавал, но наистина като цяло метрото е един от наистина най-успешните проекти и е сравняван с, за пример, като успешна практика сред другите, сравняван с други от този мащаб проекти. И не случайно Европейската комисия го нареди сред 10-те най-добри, най-успешни проекти в Европа. И казвате, работата продължава. Работата в момента се завърши, работата по подготовката на следващите етапи, на трети и четвърти етап, с което вече цялата линия 3 ще бъде завършена и тогава ще бъде наистина по-ясен и видим ефекта. Също така в рамките на етап 1 беше изграден, но и депото за метрото, което ще земляне, което ще обслужва цялата линия на метрото. Бяха доставени 20 влака и други също така. Новите мотриси, които да, видяхме. Да, точно така. Благодаря ви, госпожо Василева, за това участие. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас.